ще бъдат по-различните неща и моменти в лицензирането на отборите през тази година в сравнение с предните и по-тежки ли са условията, на които трябва да отговарят българските клубове? Това е добър въпрос, но аз лично ви предлагам да го зададете на представителя на Български футболен съюз Красин Кръстев, който е лицензионен менеджер и може да ви отговори изключително точно и детайлизирано за леките промени, които са извършили УЕФА в начина за лицензиране на футболните клубове. Това, което на пръв поглед прави основно впечатление е, че те извършват един допълнителен мониторинг на съответни определени от тях дати, който мониторинг на практика лишава от възможността клубовете да просрочват плащания или да ги извършват от година на година. Мониторинг ще бъде провеждан през 3 месеца. Не би следвало да затрудни отборите, които имат идеята да бъдат коректни платци, така че това е доведено единствено и само за отборите, които имат идеята да не бъдат коректни платци. Дълго продължи днешния семинар. Основните ползи от него какви ще бъдат? И смятате ли, че отборите... Основните ползи, които аз бих определил, че основно са полезни за българските футболни клубове, е ясният сигнал на УЕФА, че те от следващата година смятат много изкъсно да държат юзлите и да се спазва този финансов фейрплей, за който се говори с години наред, чрез създаването на тяхния контролен панел. Трябва да разберем, че настъпват наистина добри години за футбол, относно гледна точка на това, че ще трябва да принудят всички футболни клубове да бъдат точни в плащането си, когато извършват съответни трансфери, било на разсрочено плащане, било еднократно плащане, трябва да бъдат коректни на съответните дати, посочени в договорите, да се извършват плащането, така няма да се затрудняват клубовете да работят и ще има един финансов фейерплей. Много от големите отбори в Западна Европа обаче се затрудняват с него и към момента не покриват изискванията на този финансов фейерплей на УЕФА. Българските отбори как ще реагират на него? И въобще това стои на дневен ред, че не могат да се справят с покриването на условията по финансовия фейерплей. Абсолютно сте прави. Тук бяха дадени конкретни примери за големи европейски футболни клубове, които също не успяват да изпълняват условията по финансовия фейерплей. И основното, което се наложи като извод е, че е налице такава тенденция, но въвеждането на всички тези мерки като начало имат задачата постепенно да накарат клубовете да бъдат дисциплинирани. Това е основното, че трябва всички да започнат да мислят за самодисциплиниране. Ако всички клубове започнат да мислят в тази посока, точно в един момент вече ще има резултати на база на засилените проверки и всички ще бъдем доволни от това. ЦСКА представя ли се от нещо, свързано с ЦСКА? Не, нищо не се притесняваме. Аз казах и на вашите колеги, естествено, че като клуб с големи традиции, като най-голямата марка в Европа, която представлява българския футбол, ние сме готови да се преборим с всички абсолютно изисквания, поставени от УЕФА, което ще ни даде възможността да вземем участие в европейските турнири. Само това, което се налага, е да бъдем малко по-стегнато работещи и да се самодисциплинираме, както казах. Но нищо не ни притеснява, няма нещо, което да ни притеснява. Нито от финансова гледна точка, нищо. Добре. Благодаря ви.